Bana oštini možda veri mjesto na mašta. Ne верую? Ja sam rekao, zato Не направи чук го направи наобратно. Не направи къде брадвата да се вкарва от тънко към дебело, но го направи наобратно. И не му набиди един щезен клин, аз пък чука. Ти не ударили са пала? Не, чука се извани. Сумота приближи. не натежно. Аз на този не казах, но я го не казах, че му щупя сапа, той като чука е. Добре, толкова чука. Ооо, не са, спирка! Чак слънче да грева отгоре, Чакай малко! Дай колото на човека! Аз ти нападнал има вече. Що познаваш ли? Познаваш ли те с Титулио? Мама и дай бати! Цеце! Мухата, цеце! Висети са. Иди така оставен. Трябва да мушкат гетста. Давай! Един щеш да го изнасилват. Па ти човек е там долу бях, аз ще се отрои докато гледам той.